не е трета част, а просто си правя аз самия видео без тая. Вече съм я кръстила тая. Пилчико сега ще прави видео. Не само тя да прави на този телефон видеа, но и аз ще правя. Така, днес ще ви кажа един виц, който аз си го измислих. Една лисица и една кокошка. Кокошката казала, лисицата казала: хайде на разходка в гората. И кокошката била изморена, но се съгласила. Ма той лисицата е била изморена. Но кокошката е била твърде изморена и с затворени очи следва лисицата. Но кокошката е отишла по-далеч от лисицата, а лисицата е обикаляла едно дърво, а като кокошката се събудила, вижда, че е пред града. Логика, че днес си щупих шишето в училище за пиленца. И мама не ми заскара обаче. А сега тя ще снима нещо, което аз няма да знам. Но ще го разбера в трета или четвърта част. Няма да го разбера с нито една част. Добре, хора, разбрахте този виц, който аз си го измислих. Който аз си го измислих, но не знам защо. До трета част. Айде!